Здравейте, аз съм Бата Хасан и идвам от Афганистан. Днес ме наеха да карам гаден тир. Знам вие как сте свикнали да карате тир, обаче аз си обичам по-чехлички. Здравейте, пичове, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Евротрък Симулатор, където ваш шофьор ще бъде Бата Хасан. Също така, Батко Хасан иска да ви каже една хитинка. Не забравяйте, че може да пазарувате от OZONBG с промокод пакта за 10% отстъпка. И така! Ето, че вече сме в тирчето и нека потегнаме. Опала. Също така, както виждате, вече си оправих влана и ще караме малко по-реално. Имам и да ви казвам още нещо важничко. А това нещо е свързано с една изненада, която ако желаете да получите, трябва да харесате този клип и да оставите по един коментар. Чудите се каква ли ще бъде изненадата? Ще разберете съвсем скоро. Олеле мале! Хасанчо не е свикнал да кара по черни пътища. Той в Дубай там си движеше само по много хубав асфалт. Пише, че имам 506 км. Мале, това ще бъде доста дълга и изключителна мисия. Добре, няма значение. Махнал съм ограничителя. Така че... газ до дупка и да видим колко бързо ще успеем да направим тази доставка. В момента е 2 часа и е вторник. Трябва единствено да внимавам за камери, защото мразя когато ме таксуват. Какво става? Ще избягат гумите! Ужас! Набрах скорост. Еха, я чакайте малко да пусна гъста. Тъпо и да пестия гориво. Хи-хи-хи-хи. Тук сме надясно. Оле-ле. О, здрасти, полиция. Какво става? Няма да ме глобявате, нали? А така. Аз какво карам между другото? Я да видим. Оха. Това е готино. Само трябва да внимавам да не изтреса нещо. Чакайте, би имаме 60 ограничения. Трябва да караме поне с 100 значи. Харесва ми, че за момента няма трафик. Но когато няма трафик, няма и екшън. Трябва да има гонки. Трябва да има ярост. О! Ето там пред мен! Виждам две тирчета, които чакат да бъдат изпреварени. Така. Няма да развивам по-висока скорост, защото мога да се обърна. Мисля, че с 30 км отгоре е достатъчно. Настигам ги. Тук е лек баир. Време е за напрегната музика. Хайде, тирче. Покажи, че си по-добро. Газ от дупка. Оле, обаче има забой. Дано след това е права, за да мога да ги изпреваря. Да. Не виждам никой отсреща. Мисля, че е забравено. Този залива на лаво. Боже ми ли, изпреварям го! Отнесох някого знака. Ужас! Не го правете това. Трябваше да го изчакам. Така. Пич, съжалявам, трябва да изпреваря. Бързаме. Дано няма никой отсреща. Добре. Този го изпреварихме по-спокойно. Че другият може да ми коста много. Все пак ще получа пеналти 5% сигурно за демиджа, който нанесох на тира. Което е лошо. Тук да намалим, защото отново няма да се справим иначе. Така, оле-ле, паднаха ми оборотите твърде много. Газ до дупка. И сега се качваме на магистралата. Оле-ле, аз къде карам? Малко в тръните отидох. Ето така. И заваля, само че няма да пипам клавиатурата. Ами аз съм си настроил. Какво съм настроил, бе? Аз съм настроил фаровете, ама не и чистачките. Окей, ще пипам клавиатурата. Чакайте по-бързо да включим. Да минем на по-високите скорости. Рязко на девета. И тук сега след малко се прехвърлям в най-лявата лента. И няма да дам да ме минат. Айде, пич, карай, карай! О, боже мой! Как да ги изпреваря, когато те се влачат?
Добре. Ще изпреваряме отясно. Щом не ми освобождавате другите ленти, ще изпреварям неправилно. Ето така. Хи-хи-хи-хи. Дишайте ми прахта! Вече караме с 84 и мисля, че е време да минем на 10-та. Сега трябва да бъда много внимателен, защото няколко пъти докато бях на живо, щях да объркам посоките. Аз си карам, там си слушам и сръбско, и като цяло оле мале, типичен тираджия. Какво мислите? Време ли е за 11-та? Ами време е. Така. Мисля, че максималната скорост, която съм му развивал, беше 130 или 150, откъде да знам. Но беше доста висока. Резервуара ми е на 2/3. О! Какво си позволява този? Ще ме изпревара? О, пич. Ти не си познал. Ти не си познал просто. Така. Минаваме на 12-та. Щом 11-та не стига. Давай, тирче. Педала е додолу. Ето за това говоря. Щях да тръгна да ги изпреварям. То пък трябва да слезем от магистралата и да минем към друга. Няма що. Провали ми изпреварянето. Сега ще ми тежи на съвестта, че тези са ме минали и не съм могъл да им го върна. Нищо де, сега ще си намеря други жертвички. Абе, я дайте да върна на 10-та, за да мога да набера по-бързо. Все още не е тъмно, обаче скоро ще започне да се стъмва. Аз съм мразен. О, полиция, там нещо е станало. Дано не ме снимат, дано не ме снимат. Оле-ле, пожарни глупости. Това ме вижте само пожарна, нямаше полиция май. Не знам, не видях хубаво. Така, ето тук. Сега е време за изпреваране. Тш, ало! Стой си зад мен, приятел. Ало, вижте го бе. И автобуса си кара в лявата лента. Аз пич, разкари се оттам, бей. Това е моя талента. Аз тук съм господ. Не случайно нося този шлем. Той е свещен. А така, вижте го. Прибра се страхливеца. Хи-хи-хи-хи. Така. Спирачки, спирачки, а така. Ще чакаш да те мина първо. Супер. И ми остават 300 км. Тези 200 не ги усетих. Апала. И сега ще си карам в средната лента. Защото е най-безопасна. Вече набрах и доста висока скорост. И мисля, че е време за 12-та. Нека видим. Оу, отстрани са ужинали всичко. Дали да не спра и да ги обера, каквото са ми оставили. О, не. Този пич с зелената кола се мисли за много бърз. Така ли бе, приятел? Окей. Ей, сега тук, изненадолното, ще видиш ти. Дай, тирче. Давай колкото можеш. Оле-ле. Оу, този нещо май забави. Така. 135. Ол не, ол не, още един ме изпреваря. Не, спри, спри. Айде бе, тир. Трябва да си купя по-хубав тир. Този е много бавен. Започвам да спестявам от този епизод. И все пак аз съм някакъв от арабските държави, трябва да бъда богат. И не мога да си позволя някакви тука да ме изпреварят. Чакай, не, не си познал, не си познал. Познал си, познал си, познал си. Оле, майко. Хасане, какво направи бе, чедо? Въй, като барикада съм. Направих задръстване. Няма да минавате. 5 лева и ви пускам. Мали, това ще ми струва 700 евро. Хасане, тъпси Хасане. Ш, ало, то ме прибраха, обаче тира не ще да тръгне. Време за ремонт. Ох, майко! Трябва да дам 60 бона за ремонт. Масим 30, бе! Въй! Обявявам фирмата за фалит.
Край, затварям, продавам този бус. Минус 30 000 евро. Ми аз сега за кой ще работя, бе? Аз викам, бате Хасан, че от тука сега ще ме направи милионер. Той ми взе имането. Боже, мисля да се самоубия. Заслужава ли сте да живея, щом съм задлъжнял с 30 бона и то в евро? Как ще го кажа аз той на децата, бе? Жена имам, деца имам. Какво ще им кажа? Няма да ядете този месец. Тези хора не мислят ли малко за живота? Това не е човечно просто. Май ще трябва да кара малко по-бавничко. Добре, не искам повече глоби. Така. Въй! Добре, взех го. Само че трябва да върнем. Не на първа точно. Осъзнавате ли, че трябва да се скъсам от игра, ако искам да си върна парите, които имах? О, това сме изпреварим! Газда дупка, момче! Да му покажем как се прави! Защо ми работят чистачките, когато не вали, бе? Я спрете. Не, този път няма да изпреварам. Ще си седя с толкова. Мисля, че карам достатъчно бързо. 20 км, цели 20 км над ограничението. Достатъчно е. И трябва да бъда по-внимателен. Оф, този мозък го помня. Сериозно ли? То ме върна много назад, бе. О, не. Ще карам по-тъмно със сигурност. Ужас. Чайте, ще си изгася фаровете, защото съм тарикат. Аз и на тъмно виждам. Ей, това е полицейска, край, сега ще ме таксуват. Пудаво се не види! С още 500 евро задлъжнях. Добре. Тук сега пускам по инерция. Малко да пестия гориво. И сега съм направо. Добре. Екстра. Тук пътя е малко тесен, но ще се справим. Я дайте да пусна. Така е по-хубаво все пак. Колкото и да виждам, нека има още светлина. Да намалим малко. Опа. Без много резки завой. Тук имаме бензиностанция. Супер. Ще мина да заредя. Зареждаме от вуанчето. Така е, че съм задлъжнял. Давай. Сипвай му. Горивото не се поема от мен. Супер. Дайте да легне и да спя обаче, защото се нуждая от почивка. Еха. Добре, може би ще паркирам на две места. Но все пак ми е първото паркиране, така че какво да се направи? Ето така. Гасим. И лягаме да спим. Малко да си починем от главоболията, които си причиних сам. Сигурно ще закъснея. Ще ме губят. Ама, аз да си се наспия. Няма нищо по-ценно от съня ми. Опала. Отново се включваме на малко по-скоростен път. Всеки път ме предупреждава да си включа ограничителя. И аз всеки път не го включвам. Но това е поредното доказателство, че когато искаш да стигнеш по-бързо и бързаш, стигаш по-бавно, защото видяхте какво стана. Така че никога не бързайте на пътя. С каквото и да сте, било то с колело или дори пеша, просто бъдете по-внимателни. А на мен ми остават 220 км. О, вижте, аз карам точно с ограничението. Колко приверен станах. Но да, човек трябва да си изпати, за да почне след това да спазва нещо. Аз вече карам от 30 минути. Да не ви казвам на какво ми стана главата. Сигурно като си сваля каската, ще приличам на бухал. Уоу. Това май летище, да? Ето го! КЦН лото! На 9-та с 90 при ограничение 90. Illuminati confirmed. Аз не знам дали съм си спазил времето, за което трябваше да го доставя.
но мисля, че няма да го спазя и затова също ще бъда таксуван. Сега ще видим де. 2 часа, те бързо ще минат, защо карам с фарове, то е светло. Харесва ми, че няма толкова трафик. И ето сега, този бастун реши да ме изпревари. И този също. Е, съжалявам, пичове, обаче този път няма да се състезавам. За днес приключих със състезанията, достатъчно съм навътре, не искам да задлъжнявам още. То май по-добре ще жде, ако си купя направо нов тир. Аз дадох 60 бона за ремонт. Опала, тук правят някакъв ремонт. Интересно. Его той е, дупчеше. Този изваля каминава. 120 км! Вече стигнахме! Ще се спя! Какво става, бе? Защо намалявате? Чакайте! Аз съм наляво! За една бройка бях объркал пътя. Добре, че наистина намалиха. Сега ще си позволя да карам малко по-бързо, защото мисля, че няма какво да стане повече. Остават много малко километри, така че съвсем скоро трябва да влезем и в града дори. Охала, Белгия, Франция, халло! Опа! Докато се прозявам, видях, че трябва да завия насам. Ето така. И вече предполагам, ще се прехвърлим в града. Защото километрите наистина намаляха. 40 вече. Преди влизането обаче трябва малко да намаля, защото винаги има камери. От моята страна няма нито една кола. Браво. Само пред мен има, зад мен нищо. Охо. Тук съм надясно. Я да видим сега. Къде ще отидем? Ой, тук съм наляво, добре, че го видях. Чакайте. Аз си спрях направо. Защото се бях твърде засилил. Ето така. 2 км, съвсем скоро трябва да видим нашата финална дестинация. Lille Discovered. О, кръгови много ги обичам. И пак спрях. Кога ще се науча да не спирам? Спри, не гасни, не гасни. Айде де. Той е наклон. И тъпият ми тир тръгва назад. Добре, тръгвам на първа. Е, чакайте, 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 чакайте. Аз минах преди вас. Минах преди вас, съжалявам. Добре. Направо да се преустроя в лявата лента, защото ще трябва да завиваме. Е, точно накрая ли ме хвана червено, бе? Хайде, гоня време. Хопала! И ето го нашето място. Добре, дайте да направим заход. Защото това е тясно. Опа! Леко закачих. Е, ти е баваш ли се, бе? Не мога да го достигна това, закачи отново. Ударих тъпа кола. И добре, най-накрая стигнах. Карал съм 18 часа. Мали, минус 2000 XP. Damage penalty 50%. What? Еми, честито. Аз съм с минус 34 000 евро. Отивам да прося на улицата, за да преживея този ден. Но вие, ако сте се насладили на това видео, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!